Маро! Демократичните промени на Балканите, от които по време на комунистическия режим се изселиха във всички континенти стотици хиляди граждани. След победата на демокрацията, родината отваря врати и с любов ги зове обратно. Скъпи мъже и жени, които сте далеч от роден край и близки хора, върнете се от дома и почувствайте радостта. Елате и вижте нещо, което години наред само сънувахме. Вие в чужбина и ние в родината. Най-милото в света родината. Родината ми чака с отворени обятия.
Как така? Mein Gott! Ех, да ми падне този, дето ги прави тия ковчеци. Писах им колко да е дълъг. Писах им колко да е широк. Виж. И тесен. Къс. Аз не мога да си изпъна като хората. Едвам се навирам. Знаеш ли какви са немците? Трескат дървото. Що ли е тапицирано? Да не съм му да давам пари за тапицери. Ще изтря някак си. А и няма да лежа цял живот в него я. Hallo? Das ist dort Haus? Ja, bitte. Ein Mann ist dort, Papa, wir brauchen einen Wagen. Kroatische Mann. Einen Mann und einen Wagen. Sofort, bitte. Gabriele Straße Nummer 2. Zwei. Ja, 2. Ja, danke schön. Danke. Ja, Danke schön. Wiedersehen! Абе, ти сега като умря, какво ще прекараш с този ковчег през границата, а? Чувал съм, че с ковчег може да се прекара сумата и нещо през границата, а? Лани като умря, Янко прекараха цветен телевизор. И видео прекараха. И камера. Ти какво ще прекараш? Фотоапарата ще си прекарам. Да. Ще си снимам погребението, ще ти изкарам снимки и ще ти ги изпратя да видиш как е минало. Дъж. Не. Трябва да направя дупки за въздух. Ходих до черквата. Платих за упокойна служба. Всички са потресени от неочакваната смърт. Да се потрисат. Колкото по-малко знаят, че съм жив, толкова по-добре. Само, че уния от погребалното, като навият колко си хубав, как ще повярват, че си умрял, а? И по-като видят. Ето, тук пише. Какво е това? Документът, че съм умрял. Така че ти. Ето тук пише. Абе, 5000 марки съм дал за този документ. На 5 трябваше да снеса. И от какво си умрял? От мозъчен удар. И що точно от мозъчен удар? Треми. Нали си взех смъртняк? Такова нещо до сега не съм чувал. Жив човек сам себе си да погребе. Какво друго ми остава? Виждам друг начин да взема пенсия. Пенсия? Като умрял? Аре, стига ти пък. Умрял. Ми писаме от тия немци, от техните бауфирни. Бау ще ли? Бау ми. Дойде време аз да видя бял ден. Дядо, ама от кога на пенсия на умрял човек? Дава ти то по-лесно, отколкото на жив човек. На умрял! По закон, щом умреш, ти отпускат пенсия, която получава жена ти. Това означава, че на моята Мара, ако няма никакви доходи, ще й дават пенсия като на вдовица. А тъй като аз ще съм си жив, не ами, оттатък чак тая пенсия ще си я получавам аз! Ще си стоя вкъщи, ще си гледам кефа, швабите ще ми снасят магизи всеки месец. Чакай малко, бе! Значи хем няма да работиш, ще ти плащат. И да. Абе, бегай от тук, бе! Бегай! Познавам 3, които си взимат така пенсиите на името на жените си. Уж са умрели. Път
си живеят живота. Да. И как си го намислил? И както са го нагласили закона. Не виждам как ще взема пенсия по старост. Затова нека си поживея като умрял. Аз пък като умре искам да ме изгорят. Не съм подала да дам пари за ковчег и за гробно място. Ами ако си колабирал? Как така? И като Юрий Антич, миналата година, пина малко повече по Коледа и се просна. Всички го помислихме за умрял. Щяхме да го кремираме, а той се събуди чак след 2 дни вътре в пеща. Вътре в пеща, Да, почна да крещи, да се тере, да вика. Едвам го изкараха. Добре, че го беше чул огняра, иначе щеше да се опече жив. Знаеш ли колко хора са опечени ей така живи? Да пази Господ! Сигурно не му е било лесно. Кое? Това, да се е събудил вътре в пеща. Да. Ама след това спря да пие. Не! Да. Не! У нас пък на село се е случвало! Случвало се, бе. Да погребат някого жив. Запие се малко повече човек и вземат, че го заробят. Доктора далече. Няма кой да потвърди смъртта. Чичо ми е така. 2 пъти го заравяха и го отравяха. Тъмън го зарови, тръгнем си от гробището и той отдолу като почне да вика, да тропа, едва сварваме да го извадим. Чакай, дай. Няма. Третия път, като умря наистина, никой не му повярва. Дръж, не го погребахме, докато не се мириса. Той тогава не бяхме съвсем сигурни, че още не е жив, ама... ти сега, що не вземеш пенсия за инвалидност? Инвалидата е по-голяма от мъртвешката. Нали 2 пъти опитвах и 2 пъти ме отрязаха. Трябваше да се поусъкатиш малко. Да се поусъкатя. Така се прави, като искаш инвалидна пенсия, усъкатяваш се малко и няма кой да те отреже. Няма да те отрежат. Друг път. Германеца не дава тук така лесно инвалидна пенсия. Така един мой вуйчо искаше да вземе инвалидна пенсия и да излъже лекарите. И си отряза кръка с дърворезачка. И пак не го признаха. Остави това, ама като се прибра вкъщи, от яд взе и си отряза и другия крак. И така го занесохме пред комисията в количка. Ама на лекарите им се е сторило съмнително как така бързо ще си губи краката. И после какво? И после какво? Ами сега нито крака, нито пенсия. Закамва се да си отреже и 2 ръце, само да му дадат пенсия. И като знам колко е, като нищо ще се тражира целият за едната пенсия. По-добре си е умрял, отколкото разфасован. Виж, Какво е това? пикня. Как пикня? Купиха от един турчин за 50 марки. Той е събира от разни бъбречно болни. Няма болест със света, която да не може да ти изработи. Давай се тази пикня на лекарите и те ти отпускат пенсия без никакви проблеми. И какво си мислиш ти, че е толкова лесно да излъжеш лекарите? Да. Най-добре си е в ковчег. Кога ти е погребението там, у нас? Утре, след обед, в 3:30. Навръх разпети петък. Прощалната вечеря. Ще хапнеш ли нещо за изпът? Купих хубав салам и вино. Абе, нарежи малко. Нарежи.
Слушай, трябва да намалиш пиенето. Какво ще правиш, ако получиш пристъп на епилепсия? Кой ще се грижи за тебе, като ме няма? Да се пие много здравословно. Всичкото вино, което изпиеш, става на кръв. Така казват. Ето, днеска ми се образуваха 2 литра и нещо кръв повече. Знаеш ли, ако се замислиш, жените са по-добре от нас. Цял живот не работят, седят си вкъщи, ние умираме, а те ни взимат пенсията. И на всичкото отгоре се оплакват. Така е. Така е, ама този път аз ще съм жив. И аз ще си взимам пенсията. Да, ама пенсията ще е нейна. Как ще е нейна, като си е моя? Да, ама се води на твоята мара. По закон ти нали си умрял? Кой те пита тебе на кого се води? Знаеш ли? От всички, дето дойдохме тук, в Германия, Да. от нашия край, само аз и ти сме още живи. Здраве! Сега като умря и ти, само аз останах. Амара, какво каза тя за твоята умирачка? Нищо. Тя не знае, че още съм жив. Стига бе! Значи там всички мислят, че ти наистина си умрял. Да, а така е по-добре. Като знам какви са устати, като нищо ще ми опърпасат плана. Виж, нашият вестник, Вечерни новини, дава е да напечатат скръбна вест. Има и моя снимка. Хубава снимка. Съобщавам ви Да. тъжната вест, че нашият обичан Да. съпруг и баща, Цинцо, ни напусна за винаги. Почивай мир! Да. Опечалена съпруга Мара и дъщеря Анна. Какво ще кажеш? Хубаво е, нали? Хубаво! Хубаво е! Хубаво е! А какво ще правиш, ако жена ти поиска да те такова? Да, кое? Кажи го да те... Да те... Утопсира! Какво ще правиш? Да ме отопсира, кой мен? Да, тебе. Да види от какво си умрял. Нали в смъртния акт най-подробно описан? Бе, зарежи, какво пише смъртния акт. Помниш ли, където умря Ян Колани? Преди 2 години. На него така смъртния акт опишело, че умрял от сърце, ама като го изровили от гроба, се оказало, че умрял от чук. Чук! Да, от чук. Какъв чук? Зидарски. Някой му забил пирон в главата с зидарски чук. 20 см пирон му стърчал в главата като антена. Представи си, че е изроват така и твоя гроб, а теб те няма. Ще помислят, че си вампиряца! Ти не бери грижа, бе! Мене като ме занесат вкъщи, аз ще изляза от ковчега и ще им обясня всичко! Слушай, я се обади на Мара. Няма. Да видиш как е положението там. Хайде. Ало, Маро! Ти ли си, ма? Маринко се обажда. Приеми моите съболезнования. Не говори така, Маро! Късаш ми сърцето!
Господ ще му прости. Какво казва? Плаче! Да чуй. Знам, Маро, не дей така, бе, не дей. Трябва да си живее. Плаче! И нека плаче! После има да се радва, като ме види жив. Ще си наваксаме за всичките пропуснати години. Ще взема да изпя една песен. Ех, глазети! Джелем, унгрове, друменза, маладиле, ахтале, друменза. Джелем, лунгрове, друменза. Ех, да можех и аз поне още веднъж да видя родината. Маладиле, ахтале, друменза. И моята Станка. Ромале, Шавале, Тогава нека и да умра! Сега, като си отидоха комунистите, и ти ще можеш да се върнеш. Ами паспорт? Как да се върна без паспорт? Новата власт, тя ще ти даде. Няма проблеми. Ами ако това е само номер? Номер. Не. Ами да, на комунистите! Сега на изборите, като вземат пак властта. Колко години ни гонеха ни трепаха нас емигрантите по целия свят. Може най-накрая да са намерили цаката как да ни издуват наведнъж. Правят някакви свободни избори. Уж някаква демокрация. Уж раздават някакви паспорти. Уж всички емигранти се връщаме в родината. Затварят границата. И хоп, всички в капана. Аз на комунист вяра нямам. Дяволско семе за те. Свири! Да можех поне още веднъж да прегърна моята Станка. 19 години нито съм я виждал, нито съм я чувал. Кой ли знае как изглежда тя сега? И само тази снимка ми остана от сватбата. Нямаше такава мома в 5 села наоколо. Весела, девствена. Всеки път, като ме видиш и ми викаше:
Маринко, Маринко! Моя шарена калинко! Мамо, като се ожени Зор, баща не дава. Искаше да я жени за един вълко, за един пияница. Той също се навърташе около нея, ама... Всичко бяха приготвили за сватбата. Пристига ония ми ти вълко с кумовете, а тя взе, че ми пристава и избяга с мене. После това вълко се заказваше, че се самоубие, че се наръга с нож. Той ме наклепа пред властите, че съм писал антикомунистически лозунги на стената на църквата. Само и само да ме откъсне от моята станка. Да бях сколасал поне едно момче да я направя. Да ми се запази рода. Епа, Маринко, време е да тръгна. Спокойно. Всеки момент ще дойде да ме вземат от погребалото. Спокойно. Ле, какво нещо? Кое? Ми това. Де ще погребват? На Разпети петък. Таман! Ще си карам Великден вкъщи! Виж ме! Купих ти венец! Синцо от Маринко. Не ме забравяй. Благодаря. О, е хубаво. Хайде сега тури го отгоре на капака и да тръгвам. Хайде. Еба, Маринко, хайде! Хайде! С Богом! И да се пазиш! Хайде сега, дай капак! Дай капак, хайде! Дай капак! Хайде! Ох, хайде! Бог да ми е на помощ! Хайде! Чакай! Дай капак! Хайде! Слушай, я ми подай възглавницата, убива ми нещо на главата. Хубаво, слушай. Хайде! Непорочно зачатие. Синцо! Отвори бе! Ало! Синцо! Ще занесеш ли на моята станка това? Какво е това? Семе! Какво семе, бе? Моето семе! Напомни това малко шенце нощеска, докато ти спеше! Сега децата може ли да се правят и така? От шишенце! Така казва. Мъжът и жената няма нужда да си лягат заедно.
От чешенци. Да, те докторите само ще го излеят, това от чешенцето и тя ще забремене. Абе, как ще стои стъпаня там пред нея и ще кажа, ето Станке, Маринко си праща семето, ето това чешенце. Да ти го излея. Само на тебе имам доверие. По друг не спея да го пратя. Знаеш ли какви са мъже? Някой може да й пробута своето семе вместо моето семе. Откъде си сигурен, че син имаш вътре в шишенцето? Докторите си знаят работа. Значи, те ще го прецедат, ще го отделят. Мога да ти зачинат, какво ти поръчаш. Така, виж сега, ти най-добре се върни и го направи без шишенцето. Чукайте и ще ви се отвори. Синцо, отвори ме! Отвори ме, сетих се нещо! Какво? Абе, какво ще кажеш двамата заедно, а? Какво заедно? Да умрем заедно, а? Ми умри, бе, кой ти пречи? Хайде сега ме остави всеки момент, че той да ме вземат от погребалното. Ама, бе, може двамата с един ковчег. Защо с един ковчег? И ние така ще мога да мина границата без паспорт. Ето виж, има място и за двамата. Може аз отдолу, ти отгоре, или ти отгоре, аз отдолу, няма никакви претенции. Само тук се махай. Ей, човече, ти имаш акъл. Знаеш къде е Мюнхен, къде е вкъщи? Знам! Знаеш. Как ще пътуваме двамата в един ковчег? Аз се там се навирам. Що успеем в един креват, що не мога пътуваме с един ковчег? Се съвместим някъде. Махай. На тебе, ракията ти изпира акъла. Това тук си е моят ковчег. И ако ти се умира, купи си ковчег и си умира колкото си искаш. Много ме разочарова. Аз такова нещо от теб не съм очаквал. Аз ако бях на твое място, веднага щях да ти дам да легнеш моя ковчег, а ти? Помниш като се разболя тук, кой се грижи за тебе, а? Кой ти правише супа тук, а ти в един ковчег не искаш да ме пуснеш. Пу! Ела на себе си, човече! Къде си видял двама в един ковчег? Когато човек има желание, всичко е възможно. Всичко! Ами ако ни открият? Кой ще ни открие? Как? А те от погребалното. Ще се зачудят, защо тежи толкова ковчега и ще го отворят. И какво да видят? Ние двамата вътре прегърнати. И после ти много хъркаш. Хъркането ти се чува на 50 метра. Нали се сещаш какво ще стане на границата, като някой чуе, че някой хърка вътре от ковчега? Добре, бе! Да! Що бе така върни си парите? Какви пари? Какви пари, бе? Моите пари! Трите хиляди, къде ти ги дадах за подкупи и рушвети на докторите. Нали ти казах, че ще ти ги върна, като ми дадат парите от пенсията? На куковолято. Защото много добре знаеш, че няма да посмея да мина границата без паспорт. Ако не ми върнеш парите веднага, отива полицията да издам, че си жив. Издай ми! Издай ми, бе! Леле! Ти не си човек, бе! Лайно такова! Кой е едно? И ти си на то си личи! Ще се виж кой е едно, като ти да издам полицията. Маринко, чакай, Маринко! Какво, Маринко? Мислиш, че ме е страх от тебе ли? Юда! Ми не ми пука! Аз си имам документ! На! Той ме не щал да ми издава в полицията. Той! Какво ти? Пристъп ли имаш? Абе, ти с това пиене ще се затриеш! Да ти пиенето, да ти епилепсията, да ти... Как можа точно сега? Миналите. Нали ти казах да не се ядосваш и да не си сваляш шапката от главата. Нали ти казах? Хайде. Сядай.
И какво стана? Издаде ли ме, а? Ето ти моя паспорт. На мен тъй вече не ми трябва. Трябва да си смениш само снимката и ще минеш границата без проблем. Никой няма да разбере кой си. Ома, няма го да правя. Да, знам. Сега слагай ми капака, хайде. Това? Да, никога слагай, няма да го забравя. слагай капака, хайде. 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 Добре ли си? Да. Представяш ли си колко се зарадва моята станка, като ме види си 19 години? Ще кажа веднага да се съблича и да почваме да правим момчето. Я бите! Маринко Шпрехен! Айде момент! Цинцо, за тебе! Няма, бе! Кой беше? Не знам, не се представи! Ако са ти от погребалното, и иска да проверя дали съм жив. Ти лежи спокойно, аз няма да им дам да отварят ковчега. Блага вест. Цинцо, отвори ме, ало! Цинцо, отвори ме! Абе, голям гав! Голяма си досада. Отвори ме! Станала е грешка! Каква грешка? Това не е твоя ковчег. Как да не е моя ковчег? Какви ги прещи ще е моя ковчег? Виж във пътния лист пише. Абду Хале Чарши Турция! Тя значи, че пътуваш за Турция, не за родината. Каква Турция е? Да ти, Турцията да ти... Затова ти е мала ковчега, бе, защото е кроен за тебе. А тогава моя ковчег къде е? Не знам. Бързо, дай телефона. Дай телефона да се обада на погребалото и да й кажа да си ми дадат моя ковчег. Дай телефона, дай. Гледай, какво нещо, че го видях това на време, а? Представяш ли си да беше излезнал от ковчега насред Анадола? Ало? Ало? Weichen kann tot Haus? Ja! Bitte! Ich bin Kollege Totmann! Bitte ist bei Ihnen Kischerbrot Zinzo Kapuzia! Zinzo! Kannst du schicken mir das? Ja, danke schön. Danke schön. Ja, Wiedersehen, ja, Wiedersehen. Wiedersehen. Ще го изпратят ли? Няма. Как така няма? Няма. Моят ковчег е заминал. Как така заминал? Заминал е! Още вчера сутринта. Как може да е заминал, като аз още съм тук? Станала е грешка. Дядо ми, така като умря в Америка, поискал човека да го зароват на родна земя. И пристига ковчега, разбираш ли? Баба иска да го види дядо за последно. Отваряме ковчега, гледаме вътре лежи някакъв черен. Какво се прави? Не върви да го връщаме. И така, погребахме негъра в гроба на дядо. Сега баба ми лежи в гроба на дядо ми с негър. Не! Аз съм дал 10 000 марки за това погребение и няма да дам на никой да ме лежи в ковчега. На никой! Тогава подай жалба да ти го върнат. Как ще подам жалба? Нали имат за умрял? Тогава звъни на Мара и кажи да изробят ония ковчег, да ти го върнат на тебе, така ти ще получиш своя, пък Абдул ще получи неговия. Ало? Ало? Маро?
се обажда? Слушай сега, оня ковчег дет... Някой Цицо, ма? Какво Цицо? Маро, аз ако ти прасна една побудката, ще ти кажа... Ай, умрял, ма! Умрял съм! Но съм си жив и здрав! Маро, да ти главата, просто да ти! Маро! Маро! Ало! Ало! Маро! Какво стана? Какво каза? Каза, че нейният Цинцо бил умрял и тази сутрин го били погребани. Айде! Твоята Мара май вече те закопала. Абе, аз да и таковам главата на тази моята Мара. Върни още един път. Ало? Ало? Маро! Аз съм Цинцо. Слушай сега. Оня ковчег, дето сте го заробили, изробете го веднага и го върнете в Германия. Ама много не приказвай, слушай какво ти казвам. Изроби ковчега, като ти казвам. Чуеш ли? Ало? Ало? Кой там? Кой си ти, бе? Обади се мъжки глас. И каза да вървя на майка си. Къде на майка си? Там, откъдето съм излязал. Мъжки глас! Айде! Твоята Мара май вече те прежарила. Ама чакай! Тя трябва да взима моята пенсия. Тя не тя! Ама и той. Кой той? Как кой? Мъжкият глас. Само преструпа ми. Преструпати, то тъй си му е реда преструпати. Останали жените са такива, бе. Само чакат мъже им да умре и тичат да служират пак. Леля ми, където на Чичови, къде два пъти го заравахме и го отравяхме, беше третия път на гроба му следната песен. Снагата моя, розова и бяла, от ръцете твои насинена цяла, с сила жестока, с белези дълбоки, те с ръце дето бият, нека грият, червиите да ги рият, носете ги надалеко, ковайте ги надълбоко, да не би да се върне, пак да ме обърне! Не, няма да дам на никой да скача върху гроба ми, на никой. Тебе кой те пита? Тя пенсията си е нейна. И сега най-вероятно няма да признава, че ти си Цинцо. За Абдул ще кажа, че той е Цинцо, пък че ти си Абдул. И чувал съм, че турците ни си тачат много умрелите. Ще те хвърлят гол в някой хендек, ще ти турят един камък отгоре и след една година никой няма закътя гроба. Гробарите идват! Гробарите идват! Сага капака! Капака, бе! Чакай, как? Остави това пистолет, ще стане някоя беля! Една по-голяма беля от тази! Абе, кажа, така за Турция! Ти ми бе грижа, само ме затваря. Сага капака! Както кажеш! Изкомен! Блаженни са вярващите, защото те ще бъдат спасени.
ден според Светото Писание. Ясу, шетал ясу, бил на запад, дори до Германия. За да найдам парче, хлеб за мене и за моята фамилия. Да имам, кошто немам, па да купам бел кон и да јавам ден и ноќе и најаве и на сон. Да имам, što nemam, ke ti kupam krevet, za da spiješ ti sa mene i ja daj jedna noć. Да имам, кошто немам. Радвайте се и се веселете. Па да купам. Христос воскресе! Какво правиш ти тук? Не си ли вкъщи? Бях за 2 дни. Тъмън се връщам. Какво ти има на главата? Пак имаше пристъп. Прибиха ме. Ченгетата ли? Че кой друг? Ами ти, как успя да се върнеш без паспорт? В хладилен камион. Качи ме един грък. Заповядай, не ми трябва повече. А жена ти? Направи се, че не ме познава. 2 часа е къндърдисвах, че съм аз. Омъжила се. Как може да се омъжила, нали омъжена за теб? Омъжила се, защото съм бил умрял. Той адвоката така каза. 19 години няма ли никаква вест от мен? Ако 5 години не се чуе нищо за тебе, съдът може да те провъзгласи за умрял. Имам и документ. Значи ти от 9 години си умрял. Така излиза. Виж, даде ми снимка от сватбата. Това тук е младоженика. Вълко, пияницата. Имат и 2 деца. Момче
и момиче. Хубави деца. Хубави. Ама не са мои. И трябва да й влезеш в положение. Сигурно не е било лесно през всичките тези години без тебе. И на мен ми беше лесно без нея, ама не съм жени. Ми казват ти аз да се обаждаш. Ако се беше обаждал, сега нямаше да те обявят за умрял. Ако се бях обязал, ченгетата щяха да ме надушат и сега ще да съм съвсем умрял. Абе, каквото и да правя, сега аз съм прецакания. Явно не ми е писано някой да ми каже татко. На теб още не ти е късно. Ти все още можеш да се ожениш. Аз? Да. Аз само за теб мога да се оженя. За мен. Ами дай, без това сме се заедно като женени. Тихо, тихо, какви ги дрънка ще те чуе, някой ще си помисли, че сме педераси. И аз така мисля. Какво? Че сме педераси. Те без това всички като не видят така викат. Ей, до уния двамата педераси, Цинцо и Маринко. Ще не ми е до майтапи. 3 дни ни съм ял, ни съм спал. Абе, да не ти пука! Днеска е велик ден! Ще ядем и ще пием. Еми да, помниш ли колко се радвахме на велик ден, като бяхме деца? Майка ти ще ти напълни чубовете с яйца, ти ще вървиш из селото, ще се чукаш с яйцата. Ами кеп! Аз, може би е по-добре, че нямам деца. Ми да, така ми е писано. Разказах ли ти, какво му се случило на Лука? Отче наш, на теб се уповаваме. Като се върнал след 20 годишна емиграция, разбрал, че синът му бил убит. Отишъл на гробищата да запали свещичка, ама вместо това почнал да вие и да си скубе косите. Разбрал, че е убил собственото си дете. Кой Лука ли? Да. Помниш ли, че те разправях за това как е причукал Ченгето, дето го преследвал тук, в Германия чак. Като видял снимката на гроба, разбрал, че оня не бил никакво Ченге, ами бил собствения му син. Той го търсил из цяла Германия да види баща си. Като разбрал това, Лука искал сам да се зарови до детето си. Сега е в лудница! Не спира да плаче! Представяш ли си? Ако имах дете, може да ми се случи също нещо и на мен. За Лука щеше да е по-добре, ако комунистите! Казвам нещо такова. Не бяха падали от власт. Така не за Лука щеше да е по-добре. Нямаш да разбере, че е убил собственото си дете. Ами ти бе, сега, жив ли си, умрял ли си? Такава каша се забърках, че вече и аз не знам. А Турчина, какво стана с Турчина? Лежи ми в гроба. А на гроба моя снимка. Бе, да ти ема и пенсията, да ти ема и умирачката, като друг ще лежи в гроба. Що не си призна, че си жив? Така е! Ама не смея! Ще ме съдят за убийство. Аз убих жена си. Мара! Господ днес възкръсна, за човека радост безкрайна. Като наближихме Загреб, реших да кажа на шофьора да спре, за да сляза. Ама, като ме видя да излизам от ковчега, толкова се оплаши, че излетяхме от пътя и се плъснахме в един стълб. Айде бе, не думай. И какво да правя? Кукнах да бягам. Сега ме издирват. Във всички вестници има обяви. Мъртвец с турско подданство е избягал от погребална кола. И турското посолство ме издирва,
Крих се като хайдути. Селяните заявили в полицията, че аз съм криминално проявени Венко Секирата, който избягал от затвора. Почнаха и да стрелят по мене и едва се измъкнах. И вечерта, когато най-накрая се добрах до вкъщи, звъня на вратата, жена ми отваря и като ме видя целия кален и мръсен, се строполи на земята и умря. Сърцето й отказа. Не можах едно добър вечер да й кажа. Умря горката. Това е много гадно поведение. Приеми моите съболезнования. О, благодаря. А дъщеря ти? Какво каза дъщеря ти? Нищо. Не посмях да й се обадя. Да не вземе и тя да умре, като му си. Абе, так му си помислих, че ще поживя и... Трябваше да сложа край на живота си. И къде ще погребат? Вече друг човек лежи в гроба. И вече имаш един смъртен акт. Не го пише, че умря от мозъчен удар, не от самоубийство. Не сме толкова зле. Какво? Мира, всички ни мислят за умрели. Чичо ми, тока два пъти го зарявахме и го отрявахме, казваше така. Човек, чак като умре, може да види бял ден. Защото се отървава. От жена си се отървава. От децата си се отървава. Се науча много се ражда. Ето мен, например, ченгетата повече няма да ме закачат. Как ще живея без документи? Сега, като умря жена ми, и останах и без гроб, и без стаж, и без жена, и без пенсия, И без осигуровки. и без осигуровки. Само швабите кярат, като се водим за умрели. Пак ще се работи на черно. Шварцарбайт! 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 Не, наистина трябваше да сложа край на живота си. Аз съм възкресението и живота. Маринко! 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 Какво ще кажеш? Да направим фирма. Кой? А ние двамата. Сега всички хора са частни инициативи. Защо да не станем бизнесмени? Защо се другите да керат вместо нас? Това фирма ще отворим, ние можем само да копаме. Погребална. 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 И пак с твоите измишлетини. Маринко, аз сериозно ти говоря. Може да направим фирма за използване на починали гастарбайтери и емигранти обратно в родината. Така, защо се другите да керат вместо нас умрелите, Ами да, достатъчно и вие тук като спиши. Така, сега има много емигранти и няма ден някой да не предаде Богодух. Хай тия, които са закопани тук. Можем ние да ги занесеме вкъщи. Представи си колко прави прехвърлянето на 1 милион починали. Така, по една кинта да вземаме, това прави... 1 милион! 1 милион. Абе, 1 милион марки и това не е толкова лоша идея. Не е толкова Не? лоша. Ето, знаеш ли какво чух? Оня ден, Юко, паднал от скелето. И сега
Бенето жава в болницата във Франкфурт. Казват, че няма да издържи дълго. Еми, можем ли да го занесем Боже, и Владко, от него рака съвсем го разяде. Ко? И Владко? Владко. Така, казах ти аз, докато ни има нас емигрантите, работа за погребална фирма дал Господ. Да предпочвам списък. Александър! Александър. Да, почваме. Да, почваме. Александър! Александровски! Александър! Митовски! Ами Митевски. И двамата. Може и двамата. Александър Миловански! Александър Мишевски! Чакай, Мишевски. Бранимир Митовски! Така. Бранко Сърменковски! Там умря. Ще ги изкопаме и ще ги караме. Можем да кораби да ги правим. Контейнер Владко Бановски. Бановски. Николай Кикулски. Николай Кикулски. Ovdje sunce to je koleno, nikoga ne krasao. Георги Ушевски. Георги Ушевски. Ovdje ima srca lavosti i duši otvoreni. Welcome to the hotel, such a lovely place, such a lovely faces. Povedivo hotel, Balkan, jednaš minuvaš i ne zaminuvaš. Svoja kauza, ovdje sve što ti treba momentalno to nema i sigurno jedna pauza. Ovoj hotel imaš i gosti svegala si, nabuduvač i stranca. Laki alfa krediti, garanci, tekovi i drugi razni trakatanci. Nekogaš nema, nije za život, na sve misliš ko semata, ovo moje bogata, ovo koda ti čuješ, podnošenje apeli, svoje njeni pukanje. Nas se pola može, ne luti ni se Bože, samo spasenje od pukanje. Povelivo hotel, Balkan, Let me rose at the hotel.